Здравейте! Днес ще ви покажа Lego Technic Set модел на две коли. Той е 2 в 1. Моделът е с номер 42022 и е за възраст 9 до 16 години. Инструкции може да намерите както и в кутията, така и в приложение на Lego, което може да се инсталира на Android и на iOS. И нека да ви покажа самата кутия, количка. Окей, това е задната част. Това е втората количка, която може да сглобите. Това е първата, която аз вече сглобих. Сега ще ви покажа нещата, които може да сглобите. Приложенията, най-добрите неща от количките. На тази количка специално може да видите как има управление. Друго готино нещо е това, че когато мърдате едно от колелата, както виждате, буталата тук се мърдат. Вижте. И също така, ако я обърнете от другата страна и и завъртите тази ръчка, покривът се отваря или пък се прибира. Така, нека да ви покажа механизмите. Когато завъртите това колело, зъбците тук се завъртат и буталата ето тук се мърдат. Както виждате, аз мърдам само задната дясна гума. Тя е необходима, за да работят буталата. Много готино изглежда, понеже има много готини детайли. Например, ето тук, тази като емблемка. И също много готино изглеждащата задна част. Цветовете много хубаво са комбинирани. Много подхождат за такъв вид кола. И също редки части в Техник са ето тези. Това са всъщност Lego Coffee, които просто са сложени като ауспуси. За другата количка, ето тази, тя изглежда по-като за рали. И нейните предимства са само, че и буталата се мърдат от едно от гумите и това, че има управление, че може да се въртят предните колела. И ето да ви покажа приложението с инструкциите. Ето го. Ето тук е името. Трябва да си го инсталирате и може да ползвате инструкциите дигитално. Ето както е показано на снимката. Това е за днес. До следващия път.